И съм много солидарен с всички българи, защото това е моята родина. Това ме прави. Това ме прави, че тук живея, това е моята родина, в вените ми тече българска кръв. От това по-големо, какво повече да ме прави? И мисля, че малко повече трябва да се повярва в България, младите хора да не бягаме, а да останем да си я промениме, защото какво по-хубаво от това, че българите са се заселили на хубаво място. И имаме хубаво време. Всичко друго мога да направиш, мога да имаш пари, мога да обеднееш. Нали? Парите също са преходно. Финансите и капиталите са преходно, но въпросът е, че ако примерно както в Германия, времето просто е кофти. Каквото и да имат, каквато икономика да имат, времето си е абсолютно кофти. Нали, за тренировка на мен ми е много хубаво, защото пък не е жега. Но имаме златна природа, имаме всичко, а бягаме. Не знам, да сме японците, да е земетръсна зона, да има радиация, да бягаме. Аз не мога да разбера. Не мога да разбера българина какво не харесва. Имаме уникални традиции, уникални неща, а не ги пазиме, плюеме ги, мразиме се. Няма такова племе като нас, което да се мрази така. Не мога да повярвам. И не виждам защо. Не виждам защо, като всичко ни е хубаво. Всичко ни е хубаво.